записваме. Остава, гладен ли си? Ме ванш, от как се излагаш сега пред хората? Как се излагам, бе, човек? Ей, колко храна ти остана? Овица и вилица. И така се ред спагети, бе. You serious? Така! Спрях, бе. Я покажи сега как ще ни направиш. Ще ти покажа как се овлеят. Давай, не без коленете. Браво, натисна се. Така, значи тази цялата маса е за нас двамата. Какво сега ще погърна, бе? В момента аз ям, като приглъжда гърто, не ми дава, не мога просто. Не мога нищо, не мога гледа, аз не мога. Йоан, не се отказвай, толкова бързо. Ма, ще се отказвам. Бих ял, ама не мога. То, яш. Що? Яш, ти казах. Толкова не съм уснал цял ден, заради това нещо. Това е. Пава сега. И какво става, хора? Здравейте, добро утро. Преди малко се събудих и днес ще снимам малко по-различно видео, понеже брат ми предложи, за което се очудвам много, да се храни 24 часа, т.е. един ден като мен. И в това видео ще снимам всяко едно мое хранене, съответно ще приготвя и за него хранене и ще храня с абсолютно същото, с което се храня и аз. Така че смятам, че ще бъде доста интересно. Така че ако искате да разберете хем с какво се храня и дали всъщност брат ми ще успее да спази моята диета, макар че аз не съм на диета, казвам съм го в друго видео. Ще остава тук горе видеото да видите защо аз всъщност не спазвам диета, но все пак мисля, че ще е интересно да видите с какво се храня. Така че нека направо да започваме. Значи първото ми хапване за деня, принцип, защото преди тренировка се води, е 250 грама скир, който сега ще сложам, и 100 грама замразени череши. Това с черешите е интересно, защото наскоро ги открих в Lidl. Преди си слагах замразени плодове, но откакто съм пробвал черешите, всъщност направо се влюбих в тях, много ми харесаха и започнах от тях да си правя. Като цяло те, както предполагам повечето от вас знаят, те са много богати на антиоксиданти, витамини, минерали, така че мисля, че става перфектно с тях. А и отделно, аз обичам сутрин да хапвам някакъв плод. Днеска ще го спонсорирам. Кой? От моето ялене ще ядеш. Тия продукти са мои, в принцип, нали знаеш? Ти имаш много такива. Да види, такъв добър брат съм. Ударете един лайк за това нещо. Чак сега колко станаха? Да, 150. Не, така, бяха 250. Да, от миналото сложих 100, от тук 150, от 250 общо. Така, и след като сложите 250 грама скир, взимате и слагате 100 грама. Ехе! Няма, ще преяде. 105 клетки. Важно е, като сложите 100 грама череши, снимай мене, де само храната снимаш. 100 грама череши, като сложите върху 250 грама скир, го добавяте във фурната или микровълновата, където ви е по-удобно, за около 2-3 минути. За да могат черешите малко да се разтопят и така ще стане още по-вкусно. И сега накрая се слагат 40 грама мед. Трябваше буркан, защото така няма. Добре, така става. 40 грама. Майко, капа. Къде го капа? Сега това цялото трябва да го изчистиш. Добре. И това е моето първо хранене, като след него хапвам обикновено, но той сега едва ли ще яде, защото той не тренира, така че 85% шоколад, 2 парченца. Това е първото ми хранене, ще видим в следващото такова, до после. Това е? Ето, следващото, което трябва да задеш. Ще може да приемеш 4600 калории днеска? Не знам, май не. Ще можеш, ама от чиста храна ще е малко по-трудно. Не дадеш буклуци. Как беше първото ядене? Хапване, хареса ли ти? Да. Гледам си го изява, така че... Гладен ли си сега или не? Добре. Остава, гладен ли си? Да. И преминаваме направо към второто хранене, хапване. Току-що го приготвих. Ето това е то. 150 грама спагети с 200 грама свинско контрафиле, малко салатка, зелена с цвекло и 40 грама фурми. За да не си помислите, че лъжа, ето го и моето ядене. Абсолютно същото. Да, това ми е след тренировъчно хапване и всъщност калориите са 1036. 1036 калории? Да. Аз ще сложа и макросите на екрана за всяко хранене.
И да видим след малко дали ще успея да се справи. Лъжица и вилица. Ми така се видят спагети, бе. Така! Ми, ти не знаеш ли италианците как е идат, спагети? Идат с това. Ти имаш ли с такова? Ми имам много ясно. И е така, да. Всичко е абсолютно същото, да. Е, виж как ти готвя, ти такова, такова. Да. 20 минути за теб отделих. Да, добре цяла ден. Само ти приемам. И по-още един банан, защото не съм се наял. Ти много храна ядеш, човек. Тоже да ми ти хареса между другото. Да, ама много храна ядеш. А, що бе? Аз пързи първи много не обичам, но... Ще ядеш. Какво викаш, я кажи само хората. Преядох много. Преядох, това е много храна. Е, това е чиста храна. С чиста храна виж човек как преяжда, а ако е с бухлуци, не мога да се надеш така, защото е богата на белтъчни, въглехидрати. Аз от тяло няма мога да ям нищо. Е, има още две храните. Закуската сме на 1400-500 калории. Какво? Да, а в случая ни остават още 4000. До 4600. Това колко са? 1500? Още 2600 калории още не остава да приемам някъде горе долу. Не, даже повече бе, човек. Какви 2600? Ти му смяташ, бе! Даже 3000 и нещо, в смисъл математиката ми куца, ама... Бая, бая калории още остават. Ма съм си гладен, аз имам още апетит, ама няма. Значи, аз... Сега хапвам. Всеки ден, като ям неща, които не са такива, аз не мога да се наям съд. Ими не можеш. За 1000 калории, знаеш как се наявах? Ими ще видиш, ще се наядеш много ясно. Един чип се 1000 калории. Аз като го изявам, не мога да се наявам. И... нещо искам да добавя сега. Да включваме се само да добавя, че всъщност брат ми, това което до момента е изял, тези две хранения са 1400 калории, нали така? 1600 бях. Той се наяде супер и преяде. Много и преяде. А по принцип неговата закуска е толкова. Ти като закусваш по колко едеш? 1500 калории ям и, да. И още съм гладен. Да, и още е гладен. А сега изявам толкова и не просто съм преял. Да. И това на какво се дължи? По принцип това се дължи на факта, че той реално в момента прие непреработена храна, богата на протеин, въглехидрати, мазнини и това го засити много. А храната, която яде по принцип е с празни калории, така да се каже. Само ми прекъсват видеята, бе. Когато се нахрани с тази храна, която му дадох, т.е. моето хранене, той се засити да даже прияде. Значи като, ако съм на 2000 калории на ден, ако ям такива от магазина чипсове неща, няма да ям. Да. А ако ям такива неща... Да, т.е. протеина много засища, така че хапвайте храни богати на протеин. И по този начин ще бъдете заситени, няма да бъдете постоянно гладни. Да. А ние в момента отиваме към фитнеса, ще играем на столни игри. Поздрави за Тишо и Ели. И между другото ние вече сме пред фитнеса. Чето. Сега влизаме вътре и може да вкарам малко кадри от там. Е, филмар. Справи. Я покажи сега как ще ни направиш. Да ти покажа как се облеят. Не да отворя и аз малко да мога. Това не е тук го вкусява, аз виждам само месен тият. Ей, ти сега ще го изчистя. Да, аз като го направя, познай къв бой. Ето бе? Това е моето. Ето, а той... Това е Боби. Това е дисква различно. Това ще е кое хапване се пара, трето. Трето. Ма това е само така междинно хране, не? Ние по-ще имаме още две, май. Поне още две. Е, това много хранят. Но е... Е, шумно. Това не ми е хубавата страна. Що не се лека ресиш? Ей, това е вече гоно, дай добре. Си се тръжи палата. Е, а пак да се снимам, давай. А, не, благодаря. Аре, бе. Ти го правиш перфектно, бе. В момента на видеото, да. Не, това е лесно, не е това, не е така. Трябва меси стажа, трябва бута стажа на преди. Трябва да не го меси само коленете. Да. Давай. Не без коленете. Как бе си го местила? Ехе! Чакай да снимам водичката. Да, снимам твоите. И Ели. И другите. Играта върви между другото. Чакай, почнете. Което знам.
Аз натисна, съм натисна. Ай, ще виждам, видим видеото. Сегаха ли ще така? Не. И здравейте с третото хапване. Като цяло, доста храна се изгледа, сега ще ви покажа. Нормално, това според мен е... Така, значи тази цялата маса е за нас двамата. Значи за мен е това. Да, това и е за него. Цялото, и можете 400 калории. Това е моята част. Като цяло сега изготвих това всичкото му го сготвих и за мен се изготвих, ето абсолютно същото е хора. 200 мл мляко, 30 грама тахан, сусамов, 60 грама мед, оризовки 50 грама с 240 грама ябълки, т.е. две ябълки. Тук има 90 грама басмати ориз и 90 грама булгур с 4 цели яйца и кашкавал беше мисля, че 35 грама и сирене 25 грама, толкова имаше и ще слой повече, ма ни свърши. Морков и цвекло по едно и тук е абсолютно също, само че за него. Това не е нормално, бе! И даже тази храна ще има още 400 калории. Тук са 2100 калории. Когато се изядем това, ще ни остават още 400 калории, за да стигнем 4600. Което наистина е много. И тук са и водата, понеже трябва да изпия 3 литра и половина вода, както и аз правя всеки ден. Аз съм изпил 2 литра. И направо ще сядаме да хапваме, защото умираме от глад, ама... Очаквайте след малко се включа. В толкова много храна, аз не ме срам да ям. Мен ми е интересно какво ще стане, дали ще успее. Ще гледаме малко Радо, стари видеа. Ама трябва да се черпат идеи, така че... Аз? Трябва да излезеш. Жалявам. Не. Йоан, не се отказвай толкова бързо. Защо? Не се отказвай толкова бързо, яш. Що? Яш. Защо? Така. Яш, ти казах. Толкова не съм устанал цял ден заради това нещо. Значи хора, аз вече поприключих. Всичко съм си изял. Почвам десерта. Той е нашия. Какво стана, Иван? Какво стана с теб? Приятел, не мога да ям. Вижте гай, салата е мой зле. Ярна, ето този купата стои на половина пълна. Даже и половината не успя да изяде. Хайде, бе, човек. Давай, бе, нали си мръклия? Виж колко и можеш да ядеш. Сега хапвам десерта, хора, и се включваме пак да го видим. Докъде ще е стигнал. В момента аз ям и като, нали, преглъщам гърто, не ми дава, не мога просто. Не мога нищо, не мога гей. Аз не мога харма да сила да ям. Сега мляко. Що е? То е много вкусно. Аз направо, нещо късно, много съм гладен. Сега за средата хапвам, трябва им после 400 хори ми остават още. Не им какво хапнем. Млякото може би ще мога да пия половината. Ние в момента сме на 4200 калории. Трябва да ни още 400 калории. Застана на 4600, сега ще измисля какво ще да го изяде, защото иначе ако не го изяде, той официално всъщност се е провалил и не е успял да се храни като мен. Ай да не говорим, снимай във мен. Да не говорим, че има да изпия още литър и половина вода. Вода ще пие на мен, те са. Защото, нали, това ще бъде абсолютно същия като мен ще бъде, ако направи всичко това. Не е тренирал днес, той без това не тренира. Май ще отказвам. Бих ял, ама не мога. Така, измислихме ги. Следващото хапване за завършек ще станат 4600 калории. 300 грама билоско мляко, пълно маслено, мисля, че 7% масленост и един банан. Вижте какво ще с това нещо окончателно правим 4600 калории. Друг е въпрос, че той просто не иска да си помисли вече за храна. И така, нека направим една равносметка за днешния ден, как точно премина и какво точно стана. Значи, в крайна сметка, не успя да си заде калориите за днеска. Много калории. Остана му, какво му остана? Може би половината ориз. Не, малко повече изяде от половината. Половината ориз, две ябълки, една оризовка, малко от салатата и това. Да, и в случая след това аз, нали, изядох билоско мляко 300 грама, един банан и станаха 4600 калории. Но той въобще не успя да стигне до там, не иска въобще да чува за храна. Не искам. Не знам. Но... Значи в момента сигурно на 10-11 часа, от 9 часа имаме тук на тази маса и той ме кара да ям. Може би не успя да ги изяде, защото бяха наистина много калории наведнъж. 2500 калории трябваше да се изядат. Аз в принцип, това си го ям на един ден, когато тренирах.
ако бяха разделени храненията, т.е. това хранение беше разделено на две части и го беше взял една част по-рано през деня, сега другата, може би щеше да успее да удари всичките ми калории, които правя по принцип в тренировъчните си дни. Но, в крайна сметка, така се храня аз, по такъв начин. И в случая сега така се получи, че това хранене трябваше така да ухапнем доста по-обилно, не да го разделим. Тоест и след обяд да си изям другата част и се получи доста голямо хапване, но това си е положението. Не успя, така че... провал. Провал. Какъв провал аз трябва да ям? Един тон храна ти ме кара и вика, айди яш, аз не мога да ям. Пишете в коментарите, ако имате някакви предложения относно това да заснема някакъв клип с брат ми, някакво като предизвикателство или нещо. Естествено, ако това е било полезно. Гледам да разнообразявам видеята в канала си, както информативни, така и полезни, така и части като влогове, тренировки, както и всъщност един от последните ми клипове с Ели, който всъщност се получи много добре с Ели и Теси. Така че ако имате предложения, давайте, отворен съм към такива. Нещо имаш ли да кажеш? Не. Добре. Добре, хора. Надявам се да ви е било полезно, забавно, интересно и така. До следващото видео. Чао от мен. И от мен. Е, вижда го по-сериозно. Така че, чао от нас.